Здравейте и добре дошли в новото ми видео, което е на тема Пролетния ми TBR, т.е. книгите, които би ми се искало да прочета през тази пролет. Аз вече от няколко сезона правя такива видеа за а, сезонните ми тибиари, тъй като аз месечни тибиари не мога да правя, не мога да се придържам към тях, чета доста постоянно, винаги на настроения. И няма смисъл да правя месечните биари. Но с сезонните, мисля, че е малко по-биха би се... се получили нещата, тъй като все пак аз обичам и да се в атмосферата на различните сезони. А, когато видя навън сняг. Абсолютно би ми се дочело нещо, в което има сняг, ако навън а, е есен, хел и така нататък. А, така, идва ми лека-полека настроението и за нещо вещерско, примерно, и някакви такива неща. Така че, сега ще ви покажа някои книги, а, които потенциално така имаха по... биха имали, може би, по-пролетен вайб, по-пролетна атмосфера или нещо такова, което на мен да е пролетно. Може на вас да не да ви е пролетно, но на мен да е пролетно. Като, естествено, не, може би няма да прочета всяка една книга, но са потенциални книги, които са вижте 3 месеца, март, април и май. Бих прочела поне някои от тях. За жалост, мисля, че зимния ми тибиар успях да прочета две книги и една да, да зарежа. В есенния ми тибиар мисля, че имам повече прочетени книги, честно казано. Така си мисля. Така че не, не са ми най-успешните Предизвикателство, това не е предизвикателство. Това е потенциални книги, които бих прочела. Така, добре, стига съм се обяснявала. Ще ви покажа книгите. Не съм подбрала много книги, просто защото реших, че не искам да съм много този път. Винаги подбирам повече, може би, от 10 книги. Не стигам, не стигам до тях. Просто не стигам до всичките 10. Добре, не знам. По-малко книги съм подбрала. Сега ще ви ги покажа. Започвам. Първо, на книга, като може, честно казано, да бъде и всякаква книга, естествено, през всеки сезон да се чете, но може да бъде и лятна книга. Но аз така някак си имам желание това да ми е един от любовните романи, които ще пречита през този, този, сезон. И това е пътуването на Бето Вече доста път съм споменавала тази книга. Слагала съм я, може би, в Тибиари. Мисля, че имам и в Тибиара ми за, за 2024 -та година. Така че с един крушам два заека. Та имаме а, едно пътуване. Главната героиня отива на сватба с, с траси си, мисля, че. А, но по пътя тяхната ли кола на някои други хора, която ли закъсва. И се оказва, че закъсвалата кола или пък тяхната кола, абе, в една от колите се а, намират други хора, които също пътуват към същата сватба и всъщност един човек в тази кола е а, бившето гадже на главната героиня. И обаче четиримата тръгват в една кола заедно към сватбата и равно едно пътуване. Може да има някакви ретроспекции назад, нямам представа. Ще видим как тези двама човека, главната героиня и бившите гаджет, ще се справят с това пътуване, през какво ще минат. Може би да бъде любов с втори шанс, такава да бъде темата на книгата. Така предполагам, че ще бъде. И мисля, че и за сестринството се говори. Така, Хем любовно, хем човешко, хем женско. Да, не знам, аз, аз харесвам Бето така че вече, вече, съвсем, съвсем ми идва настроението да чета тази книга. Следващата книга, която от, отново, о боже, котката, такива били прави в момента, направо, не мога с нея. Не мога. Защо го направи сега? Добре, после ще се разправям с белите. Така, книга, която според мен е подходяща, може би за всеки сезон, както и всяка книга е подходяща за всеки сезон. Но тази си я представям или пролетта, или есента. Самата авторка си я представям като такъв автор. Мисля, че вече е време да посегна и към тази книга, така съм чела вече на нейна книга. И е време и втората и книга, преведена на български, като тя има три книги, но само две са преведени на български. И даже мисля, че съм излиза на английски нова нейна книга. Така че знах ми е, може би да прочита и тази книга. И това е Красив свят, къде си ти, на Сали Руни. И тя е малко по... Това е съвременна проза, малко по-особена е. Доста... Та не знам дали е екзистенциално. Може би е екзистенциално, защо не е екзистенциално да кажем? И тук имаме Алис и Айлин, които са близки приятелки, млади, интелигентни. Женината е постигнала блестящ успех с романите си, другата е редактор в литературно списание. Огрижни за бъдещето на света, убедени, че живеят непосредствено преди рухването на човешката цивилизация, че красотата е мъртва, а изкуството превърнато в стока. Те въпреки всичко не могат да заобиколят естествения си порив към любов и да заличат надеждата заложена дълбоко в всяко човешко същество. И всяка такива неща, интимни отношения, между тях двете и мъжете, които обичат, се преплита за духовните търсения на 30 годишните. Желания, купнежи, раздели, направдания, очаквани и вечният въпрос. Има ли в смисъл всичко това? Защо сме тук? Да, въпросите, които си задава всеки човек, когато може би през си живот, но в тази възраст. Та, надявам се да има доста диалози и разсъждения. Като гледам, точно това има. Да. Следващата книга, ако не се лъжи отново, също съм я споменавала в TBR ми за 2024. Споменавала съм я в други TBR. Имам чувство, че доста често я споменавам и още не съм стигнала до нея. И това е магия от тръни на Маргарет Роджерсон, което е самостоятелно фентази. И имаме една главна героиня, която израства в библиотека. Мисля, че сред книги, сред магия, но знае, че магиосниците са зли. Всички магиосници са зли. Само, че тя прави някаква беля, я закарват на съд и, и се налага да работи с един магиосник, тъй като може би светът е застрашен по някакъв начин, а може би заради нейната беля я карат да работи с този магиосник или за да се а, отърве от някаква присъда. Не знам точно какво е, но гордо от това са нещата. Имаме, предполагам, книги, магия. Самата корица, макар и е доста бледа, доста бледи цветове, но е доста, не знам, пролетна ми е. Просто ми е пролетна и затова съм, така, обърнала съм внимание и съм си я е сложила в пролетния тибиар конкретно. Имаме и карта. Но даже не знаех, че имаме карта в тази книга. Да, това е яко. И е самостоятелно фентази. Колко често вие попадате на самостоятелни фентази? Кажете ми. Не е често. Сигурна съм. Така че, да, това е фентези. Мисля, че фентезито, което искам да прочета през този сезон. Тъй като аз сега чета и други фентезита, но те не са ми така, пролетните фентезита. Просто си ги чета в момента, това ми е настроението. Но това, мисля, че особено когато настъпи април, май месец, като цъфнат дравчета, цвет, и всякакви неща, ще бъде много... Така, ще, ще даде настроение за такъв тип книга. Така, следващото нещо е всъщност една поезия. И това е поезията на Лана Дел Рей, която за мен малко, всъщност, е лятна. Лятна ми е корицата и, но... Като си бях в София, си редях на рафта. Съвсем съм забравила, че съм си я купувала едно време, преди години, когато излезе и когато я доставих в България. Аз обожавам Лана Дел тя ми е от най-най-любимите изпълнители в този живот. И... Мисля, че сега би било приятно. Не съм сигурна, може би в не знам дали Spotify или Storytel има озвучена, може би в Spotify, има озвучена от нея как чете тази поезия. Така че може би още по-лесно да, да и хвана идеята, така тя на моменти доста абстрактно пише, но ще ми е интересно какво е написала. Така лека по лека да си чета малко по малко. Нека да не са само някакви дълги, тежки романи, но и поезия. Така, пролет и поезия. Както казвам, книгите Жанровите книги се четат по всяко време на годината, когато ви се чете. Но така го сещам в момента това нещо. Следващото нещо, което ах, точно си я представям тази авторка като пролетна авторка, честно казано. Не си я представям като друг тип авторка. И това е Джейн Остин с Ема, че дори зеленичко. Пролетна ми. Зеленото за мен е много пролетен цвят. И Джейн Остин ми е някакси пролетна авторка. Не знам за какво ставам в тази книга. Нистина не знам, не, не съм чела. Исках си изненада да, да, да пристъпя към нея, но защо сега да не видим за какво става дума? Красива, умна, богата и неумъжена. Ема от хаос е напълно удовлетворена от живота си. Не изпитва нужда нито от обич, нито от брак. Нищо обаче не я забавлява повече от това да се меси в любовните отношения на останалите. Нейният добър приятел, мистер Найтли, я предупреждава да не си играе с събите на хората, правейки се на сътовница. Тя не се е вслушва в съветите му и внимателно начертаните и планове се провалят и водят до последици, които ще подложат на съмнение доброволното и бяк са от романтиката. Романтика, смях, хумора, тънкия хумор на Джей Остин, който аз харесвам. И да, не знам, а, някой беше казал, че тя е един от основополагащите може би автори, които пишат Grumpy Sunshine, относно най-вече, може би, гордо си предразсъдъци. И ще ми е интересно да видят как ще бъде. О, това звучи много забавно. Много такова разюздано. <съкълзв>, не, не разюздано, ами по-така. По-GGBG. Това звучи много забавно. Не знам. Кефи ме. Кефи ме за какво става дума. Така че, да. Последната книга, която мисля, ще е скоро да прочита. Така че, защо не е пролетно? Това е Дъщерята на пазителя на огъня на Анджелайн Були. Не знам, някой беше красил беше казал, че това е фентези. Аз, не, аз не, не съм чувала да е фентези. Може да е фентези? Според мен е по-скоро някакъв трилър. <laughs> Съвременна проза и трилър. Не знам. Тъй като имаме 18 годишната Донис фон... Тъйн, така и не е намерила мястото си, в родния си град, нито в съседния резерват. Тя мечтае за ново начало в колежа, но семейство е разтърсено от трагедия и момичето оставя бъдещето на страна, за да се грижи за майка си. Единствен светъл миг за нея среща и с Джейми, чаровния нов играч в отбор на брати Ливай. И макар да започва да се влюбва в него, Дон ни долавя, че забележителната звезда на отбора крие някаква тайна. Всичко си идва на място, когато момичето става свидетел на шокиращо убийство и така попада на сред разследване на ФБР за смъртоносен нов наркотик. И някои такива неща. Не знам, ми се че по-скоро ФБР, трилър, човешки отношения. Просто история. А, да са време на проза. Аз може и да е фентази. Ако е фентази, нямам ням абсолютно нищо против. Но сякаш не съм чувала да е фентази. Ма не знам. Абсолютно не знам. Може пък нов наркотик, <сък> някакъв фентъзи наркотик, нямам представа, но корицата, корицата ми на, на, навява лято и пролет. Ама искам по-скоро да я прочета тази книга. Но не искам чак лятото, пък лятото не знам дали ще съм в настроение за такъв тип книга. Чак. Така че сега е момента. Сега е момента. Това ми е официалният списък за пролета, но още спомена, спомена една книга, която не съм убедена дали искам сега да я прочета този сезон или малко по-нататък. Искам тази година да прочета книгата, но, но да, ще, просто ще спомена, че потенциално пак може да е като някакво допълнително бонус четиво за пролетния тибиар, но си я представям и като есенно четиво. Някак си така си я представям. Не знам, ще видим, но това е името на розата на Умберто Еко. Да, споменавам я, просто я споменавам, че може и тя Чуда се дали да бъде в този списък. Просто се чудя, за това я споменавам. И това е видеото за днес. По-кратко от това, което правя по принцип. Но се надявам да е било интересно. Ако ви е било интересно, може да се абонирате за канала ми. Може да харесате видеото. И ще се видим в следващото ми видео. Чао!